Тази кампания мисля, че е по-различна с оглед субектите, които участват в нея, но не мога да кажа, че тя е по-различна от гледна точка на някои форми на намеса. Трябва да е ясно едно. Изборите в България са избори, които трябва да бъдат решени от българските граждани. Те са избори, които трябва да бъдат решени и резултата от които трябва да бъде плод на свободната воля и гласуване на българските граждани. Те не могат да бъдат решени и няма да се позволи да бъдат решени с външна намеса. Няма изгонен турски гражданин, има турски гражданин, спрямо който е приложен закон. Има турски. Причината е защита на националната сигурност. Какво това заплашва? Не мога да ви дам повече подробности. Известно ми е всичко, което е осъществено от службите на ДАНС. Осъществено е в пълна координация и с нас. Смятам, че в конкретния случай председателя на ДАНС е изпълнил задълженията си. Мисля, че по същия начин следва да бъде постъпвано по отношение на всички други лица, които по същия начин действат в тази обстановка. Не става дума за предизборна обстановка, не става дума за влияние и политически стремежи. Става дума за националната сигурност на страната. Това за бежанците? Не за бежанците. Тероризъм. Става дума за действия срещу националната сигурност. Става дума за действия срещу териториална цялост на страната и всичко друго. Ако говорим за един и същи случай, разбира се. Има и друг, има и друг лица. Мисля, че ще има и други. Кога? Затова отговаря председателя на ДАНС. Но можете да сте сигурни, че това, което те правят, по моите разбирания, напълно в интересите на страната и в интересите на закона. Не може да се позволи в тази обстановка на първо място да се осъществява посегателство върху свободата и начина, по който протича предизборната кампания. Не може да се позволи в тази обстановка друга държава да осъществява намеса, която очевидно е насочена не в интерес на българските национални интереси. Мисля, че институциите в това отношение са напълно едини. Трябва да отчитаме ситуацията, в която се намираме. Имам предвид международна и разбира се географското положение. Едва ли казвам някакви мъдри слова, те са известни на всички вас. От друга страна трябва да отчитаме, че ние сме, казвам го като български гражданин, заинтересовани от едни добри отношения с нашите южни съседи. Категорично от едни добри отношения с тях. Но цената на заплахата от това, което може да ни се случи, може би не трябва да бъде цената на това, което ни се причинява и държавата не може да гледа безучастно на това. Председателя на ДАНС за мен е свършил работата си. Тя е резултат на координирани усилия на институциите и мисля, че този пример няма да остане единствен, ако нещата продължават тази насока.